Пречат ли ни страховете ни? Затова искам да си поговорим в днешното видео. Моите размишления са следните. Страховете ни пречат тогава, когато не сме уверени. Страховете ни пречат тогава, когато нямаме много силна, много голяма причина, за да вървим напред. Страховете ни пречат тогава, когато сме сами по пътя. Това, с което аз се занимавам, слава Богу, е свързано с работа в екип. Екип, в който винаги намираш съмишленици, винаги намираш сред всичките хора твоето човече. Екип, в който, когато тръгнеш да се губиш, се намира кой да те хване за ръка. А наистина е много важно да има кой да ти подаде ръка в сюблимния момент. Тогава страховете изчезват, тогава вярата се завръща. И всеки го може. И при всеки нещата ще се получат. Тогава, когато не сме сами. Тогава, когато има някой, който да ни подаде ръка. Някой, който да ни помогне да върнем надеждата в себе си. Някой, който да ни каже: ей, ама това, което се случва, то не е единичен случай, то не е само при теб. Случва се и при много други хора. Това, което очаква теб в дадената ситуация, те много хора са минали през тази ситуация. Така че търсете силата вътре във вас, но търсете светлината извън вас. Оглеждайте се. Винаги има едни хора, които са като светулки, които са като опора, които са като тих пристан, които са много тихо присъствие, но в същото време много силно, защото винаги са рамо до рамо с нас. Благодарна съм, че аз съм човек, който имам такива хора в живота си. Имам хора, които са абсолютни авторитети за мен с човешкото в себе си. Не с академичните знания в техните умове, а с големите души и силата на духа, които имат. И знаете ли, в повечето случаи тези хора си имат своите борби, своите дързания, своите трудности, своите страхове, своята липса на смелост. Но става така, че когато се докоснем едни до други, някак си сами като че ли си даваме сила, потенцираме си ефекта на смелостта. Ти даваш на другия дава на теб, негласно. Това е силата на истинските приятелски отношения и така ги разбирам аз. Да бъдеш тихо присъствие, но осезаемо присъствие. Провокирам ви да помислите по тази тема. И това, което искам да ви оставя като послание: никога не сте сами. Винаги има на кой да се облегнете. Търсете ги тези хора. Търсете си помощта, дори негласно към невидимия свят, и ще ви се даде. Хората, от които имате нужда, ще бъдат винаги до вас. А пътя никога не е един. Те винаги са много. И човек винаги има възможности за избор. Не се страхувайте, вървете напред, рискувайте, поемайте в нова посока, живейте живота по начина, по който ви харесва. Нямам предвид егоистично, но не по начина, по който единствено и само просто да съществувате и той да мине и да замине. Силата е във вас, добрите хора са до вас, вашите помощници са до вас. Самите вие сте рамо и опора на хора, на които въобще не съзнавате, че им помагате до такава степен. И когато осъзнаем това, че едни други си помагаме, че сме взаимосвързани, всички хора и не само хора, всичко в природата, всичката жива материя, живота става много различен. Нека ни живеем тук и сега, единствено и само за себе си, егоистично. А се запитаме и попитаме къде и как мога да бъда полезен. На мен кой може да ми бъде полезен, кой е моят човек? И те ще се появят. Ако подобни теми ви харесват, станете част от това мое присъствие в TikTok. Ще се опитам да ви бъда полезна със съдържанието, което качвам. Искам да ви провокирам да живеете живота си качествено и стойностно, по начина, по който ви харесва. Мога да ви подам ръка и да бъда промяната, която търсите. На мен ми подадоха ръка преди 10 години. Продължавам да откривам и преоткривам нови хора, с които се променям още и още към своето по-добро аз. Потърсете ме, имам какво да ви предложа, защото живота един и не е без значение как ще го изживеем. Хубав ден, мили приятели!